Делници, предаване на телевизия Европе, Евроком. Сега при мен в студиото е господин Георги Киряков, политолог. Добър вечер, Добър добре вечер. дошли. Радвам се да ви видя много напрегнат ден за, така, за политиците и за нас, зрители, читатели и слушатели, като започнем от неприятната новина, с която започна днешния ден. Минем през тези срещи в Българския парламент, които не доведоха почти до нищо. Какво обаче не искат да преглътнат политиците в България? Не искат да преглътнат. Трудно може да се отговоря на този въпрос. Не искат да преглътнат себе си в някакъв смисъл. Примерно, бившият премьер Бойко Борисов много трудно може да преглътне. Миналото си да го кажем. То, и няма как да го преглътне, защото той е на по-къс. Ако той е Бойко е покъс. Борисов, благодарение на това, че той не искаше да участва в управлението, докара продължаваме промяната. А не той никога не е заявял, че не иска да участва в Той се отказва е. тогава, да. Значи, Отказвал се под напора на да. промяната, не на, не на тази промяна, за която говорим за политическа партия продължаваме промяната, а за промяната, която се виждаше вече. И беше на улиците. Не само на улиците. След като имаме нова политическа ситуация, в която имаме два пъти, два поредни избори, на които Герб не е първа политическа сила, означава, че у хората, у избирателите, у активните хора, които нали, по някакъв начин се опитват да променят политиката, има такова настроение. Герб да не е първа политическа сила, Герб да не е участва в управлението пряко. И да не зависи управлението от партия ГЕРБ. Това е в основата на това нежелание на Бойко Борисов да управлява. И аз ако видя, че хората не ме искат, и аз ще кажа, аз не искам да управлявам. А, да. Сега, иска ли, сега не иска ли да управлява? Сега вижда, че има възможност да се състави някакво правителство, което да е доминирано от ГЕРБ, да. или да, да е най-малкото с сериозно участие в разпределението на властта от страна на партия ГЕРБ, и изведнъж тази това му желание да не иска да управлява, става желание да иска да управлява. И прави всичко възможно в момента да се състави някакъв тип правителство, в което той да е отново една от водещите, да не каже водеща фигура. Ама той е отново като че ли иска да бъде диригента на всичко. Това казвам, на казам, точно това оркестър, казам. Да. Надушил е тази възможност и ще се възползва до край, а, за да, за да се опита да я реализира. А, не ви ли се струва, че през цялото време, като че ли, харвардските възпитаници бяха вкарани в една клопка от самия Бойко Борисов и те играеха по неговите правила, едва ли не? Е, имаше такова впечатление в началото, след изборите, седмиците, а, но все пак според мен, най-малкото защото са харвардски да. възпитаници, могат бързо да усетят а, такъв тип провокация. И не само те слушат какво им се казва. Да. Защото когато а, ти си помислиш такова нещо, когато ти кажат отстрани няколко човека, че е възможно това да е някаква такъв тип провокация, ами ако ти не, не, не вземеш някакви мерки да си да стопираш тази провокация, mm -hmm. да не се хванеш на тази провокация, значи не си заслужил да си харварски възпитаник. Да, да, ама днешната Именно. среща, която се проведе в българския парламент, все пак може ли да се отчете като победа, малка победа на Бойко Борисов? По-скоро в обратната посока ще, ще тръгнем и ще мислим да. за тази среща. Би било инфантилно, политически инфантилно, ако не бяха се съгласили на такава среща. <съща> Имаше такъв тип поведе при тях и по време на, предиш... на техния мандат, предишния мандат на парламента, и по времето на предизборната кампания и малко след предизборната кампания за тези провокации, mm -hmm. за които говорихме. Виждаме доста по-зряло поведение от продължаване промяната и бързо учене. Бързо се учат на политическите хватки от български политически живот и най-важното, което е в тази ситуация, че правят всичко възможно да Покажат нов тип отношение към политиката, не просто българската политика, mm -hmm. към политиката. И го правят успешно. Час от разговора е част от тази, този нов образ, който те вече градят и се опитват да изградят и се опитват да продадат буквално на българските избиратели. Консенсусни са да. Mm -hmm. Иска да защитят демокрацията, иска да повдигнат авторитета на парламентаризма и го правят. Това, че са се срещнали с Бойко Борисов е те, между другото, не са срещани с Бойко Борисов. Това също трябва да е не, ясно. Не, Бойко Борисов не се... Те не... се срещат с представители на парламентарната група, с председателя да. на парламентарната група на партия ГЕРБ. Тук Бойко Борисов не участва, което също е проблем на българската демокрация в някаква степен и проблем, който продължаваме промяната, да се опитват да преодолеят. А, това... Не, това това не само продължаваме промяната. Аз, аз можем ли да го приемем като преглъщане на разделителните линии между двете партии в, в някаква степен? Не, в никакъв случай не е ставало и по време на разговора, и преди разговора да. за такова нещо. И след разговора включително всички, които да. се изказаха след тази среща, ясно бяха ясни, ясно подчертаха, че това не е в никакъв случай разговор за подкрепа на правителство с мандат на герб. С това започна Кирил Петков не. в началото. Еми, за да стане ясно, и това наистина така трябва да се говори в българската политика. Не ги хваля. Така трябва да се говори от всяка партия. Още в началото да се каже каква, какви са целите, как, каква, какъв ще бъде края на тази среща. В началото. А не да се говори така, че да не се разбере нищо от тази среща и накрая да оставим всичко на интерпретациите на кого ли не. Включително и на фантазията на избирателите. Добре е да се каже в началото и преди среща. И се каза. Тази среща не е за подкрепа на управление на Герб с мандат на Герб. Добре, днес аз гледайки част от срещата си мислех, че като че ли може би вече се върви към едно експертно или консенсусно правителство. Възможно ли е това? Тази а, така ароматна политическа дъвка а, не е от сега, не е нова. А, още по време на кампанията и по време на изборите и след изборите се говореше напоително, че това е един от, от вариантите. Не беше коментирано, че е невъзможно експертно, програмно или каквото да. и да е правителство в ситуация, в която има а, так такива разделителни линии между партиите. Защо е невъзможно? Защото в крайна сметка същите тези партии трябва да гласуват това експертно правителство тези експерти в това правителство, дори да, да не бъдат а, пряко някакви политически лица, политически фигури с бекграунд някакъв, с минало или с а, а, така, опит в политиката, те ще бъдат зависими от тези политици, които са в парламента, от тези партии, които са в парламента. Да. И си представете един експерт, който иска да вземе някакво решение, което е а, според него разумно и е консултирано в рамките на Министерството, mm -hmm. което управлява, без санкцията на тези партии или без тези партии да са съгласни с това решение. Ами веднага ще бъде бомиран този, този министр и това министерство от тези партии. Или ако една партия е съгласна, или две партии са е съгласни, и третата, ако не е съгласна, ще се разпадне това мнозинство в парламента и това е експертно правителство, така наречено, няма да ще, ще спре да съществува. Президент Радев днес каза, че очаква конструктивен диалог, за да не ходим на избори януари или февруари, но това дали е възможно? Конструктивен диалог съществува, но това не означава, че няма да се ходи на избори. Президента Радев смесва тези две неща. Да. Конструктивният диалог, той го приравнява на възможност да на кабинет. Не. Конструктивният диалог може и да доведе до, не до правителство, а до някакви разумни решения, приема приемане на закони, приемане на бюджет, запълване на местата в. Да. органите, които в момента са с висящи такива избори на председатели. Говорим и за Кевър и за много други такива а, институции. А, но това не означава, че трябва непременно диалога да свършва с кабинет. Диалога може да свърши с а, разпускане на парламента и нови избори. Това трябва да е ясно и президента не бива да се опитва да внушава такъв тип равенства. Е. Но ето, например, напоследък много се говори за третия мандат, който да бъде връчен на господин Янев. Днес той, например, е заявил, че има възможност да съм кандидат за премиер. Той е бил премиер, вече бил е бил е, в служебно правителство. Да, Това няма значение. Да но това пък от друга страна пък ще стопира разговорите за не. възможност за съставяне на правителство с този трети мандат. Ако негов... ако това е цената, която той предлага да се плати от другите mm -hmm. партии. Тоест той казва ако трети мандат е при нас и а, ние водим преговори за правителство, аз искам да съм министър председател, което а, някой от партиите няма ми беше, да. Знам, той беше защо, да... защо всички само за третия мандат на последък, никой не казваше нищо за първия и втория. Защото е ясно още да. от деня на изборите, че, примерно, партия ГЕРБ няма да може да състави мнозинство М -м. с собствени си мандат, да. защото БСП е против да, да участва в управление с Доста мандат време на ГЕРБ. мина, може би, някои неща... Пък... А, да. Не, това го повтарят и до, до днес, буквално. Да. А, Демократична България и продължаваме промяната също са против управление с мандат на партия ГЕРБ. Останалите партии, дори и да са за, не им стигат мандатите за съставяне на правителство, без възражение, разбира се. Възраженето категорично няма да участва в никакви формати. И в разговорите няма, и, те ни и приемат другите партии за участие в тези разговори. Така е, да. Та, а, за това се говори за трети мандат, защото и втория мандат, който ще отида в продължаване на промяната, партиите заявяват същото. Герб казва, че ние няма да участваме в управление с мандат на продължаване на промяната. И, и по съща причина не могат да съставят мнозинство, продължаваме промяната без ГЕРБ и без ДПС. Затова се стига до този разговор за третия мандат. Той е логичен, то няма друга альтернатива. Тук вече въпрос е, кой, в кой ще бъде даден този трети мандат и миналия път в разговора, който проведохме да. в твоето студио, това си говорихме, че а, всичко зависи от президента и от неговите калкулации за това каква политическа ситуация в България иска да създаде Не. или иска да продължи да съществува. Защото той решава на кой да даде третия мандат. И така неговите е. сметки политически са важни в тази ситуация. Дали а, той ще а, така, някакси ще утвърди а, желанието на партията да има нови избори или ще а, се опита за последен път в а, рамките на политическия диалог, на политическите срещи, на политическите разговори да подтикне партиите да създадат правителство. И затова е логично и се задава въпроса дали ще даде на български възход трети мандат или ще даде на БСП да. трети мандат. Или ще даде на друга политическа сила, примерно Демократична България. И а... това са сценарии, които сме говорили сме разигравали. Как господия? виждате това съгласие, съгласие, което днес се получи между двете преговарящи политически сили? Съгласие по социалните проблеми, социалните политики, изведнъж. Пълно разминаване за бюджета. Според мен малко фалшиво разиграване на различия. Да. След като имаш ти съгласие по това, какви проблеми стоят пред а, държавата и пред обществото, ти не можеш да имаш против увеличаването, примерно, на средствата за решаване така на тези е, да. проблеми. Затова в тази ситуация по-силната карта, която изиграха, която а, така пуснаха на масата е на продължаване промяната. Защото хората наистина искат повече разходи, които да а, а, така предотвратят възможността за задълбочаване на економическата, финансовата и социалната криза в страната. А ГЕРБ под тяхна си стара традиция искат а, да влизат в някакви финансови рамки, които са зададени от Европейския съюз. Въпреки, че Европейския съюз не си позволява на този етап да влиза в тези рамки, да, да остава в тези рамки. А предния път, когато гостувахте, говорихме за хартияната бюлетина, но вече в Българския парламент са внесени 6500 подписа срещу нейното връщане. Нищо не решава тези 6500 да. подписа, Ех, защото парламента вече е избран. Не, не, Ако въз... някой има да, против. За... Гласуването вече за второто гласуване за връщането на хартияната бюлетина. Какво ще решат тези 6500 подписа, при положение, че три от партиите, които а, са решили да върнат бюлетината, имат мнозинство в парламент? Ако, да. ако те считат тези три партии, особено БСП, че това е огромен риск за тях и за следващите избори, те ще си отеглят подкрепата. Но ако са си направили вече сметката, че а, това ще е в тяхна полза, да. вършенето на хартияната бюлетина, и а, 65 000 подписа да се върнат, резултата ще е същия. А според вас връщането крачка назад ли е? В известен смисъл да. Аз съм бил противник, примерно, на машинното гласуване преди години по ред причини. Да, помня. Но, но, в ситуация, в която знам, че е много трудно да се контролира а, и да се предотвратят изборните измами, когато се гласува с хартия и при факта, че с машинното гласуване се преодоляха много от проблемите от гласуването с хартия, съм по-скоро вече привърженик на изцяло машинното гласуване. Аз съм и застигане още по-далеч за изцяло електронизирано гласуване, включително през телефона. След като ти можеш да боравиш със собствената си банкова сметка и да правиш преводи от България в чужбина и от чужбина в България от две, и от една сметка в друга твоя и, и към други сметки през телефона си, какъв е проблема да се гласува през телефона? Защитите са много по-сериозни в банковата сфера, отколкото в а, а, сферата на, на демократичните процедури. Но... Но, но това е много далечно бъдеще, ако изобщо се осъществи. А, но на този етап, а, с тези защити на машинното гласуване, е, е стъпка назад пряк отговор на въпросът ти, е стъпка назад връщането към хартината бюлетина и не просто, защото не връща, е връщане изцяло към хартината бюлетина, към смесено гласуване, да. където също е възможно да има много неразбори. И, и се видя на едни такива избори, в които имаше смесено гласуване, как, колко е процента на сгрешените протоколи. Много. Огромен. Е, Това и беше е едни избори, на които бяха 300 или 400 хиляди или някъде такова бяха. Огромен брой на сгрешени да. протоколи, не, не просто на, на невалидните бюлетини. Тук не става просто за невалидни бюлетини, да не се бърка. Е, Сгрешени е протоколи е, на, на секционни избирателни комисии. протокол е по-опасен от. Да, защото да. позволява интерпретации на, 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 например, на Централната избирателна комисия или на Народните избирателни комисии за това какъв е, какво е, какво е верно, mm -hmm. вярното изписване. Аз, Когато е... имаш 10 задраскани реда на, да. на, на, в един протокол, Еми, въпрос на интерпретация вече от а, съответната комисия какво, какъв резултат да запише? Аз а, искам да, да ви помоля за много кратък коментар, разбира се, за това, че днес а, научихме, че се учредява нова партия в България, Спаси София, а, която обаче да. ще участва само в местните избори. Няма да, да участват парламентарни избори. Това е на движението Спаси София. Поправят една грешка от предишните избори, да. в която участваха като гражданско сдружение, което няма право да регистрира листи Да. за тези листа. А те тогава можеха да вкарат доста Тогава хора... много хора да. можеха да вкарат, а се оказаха с двама човека, защото гласовете на независимите кандидати за общински съветници са много повече, ако искат да вкарат един. Да. А с тези гласове, които получиха за двамата си представители в общински съвет, може да вкарат група от 10. Това е логиката на такъв тип решение на такъв тип действие, на такъв тип а, а, политика. Защото това е тип политика. Аз съм решил да, да регистрирам партия, за да мога вместо двама души в Общинския съвет да имам 10 или 15 души. Освен това, те ще имат вече възможност през партия да регистрират и да. кандидат за кмет, а не независим кандидат за кмет, подкрепен от тези какво си. Логично кой е и е по-правилно. Много по интересно, кой ще ни управлява в следващите Хайде години да кажем, да, да не обиждаме парламента, че ще бъде много кратък. И на мен ми е интересно кой ще управлява. Това е въпрос <laughs> с много неизвестни и а, може много да се спекулира. А, за сега се очертава, ако в ситуация, в която имаме нови избори за парламент, президента да продължи да управлява. Президента да продължи да диктува дневния ред на страната, политическия дневния а, ред. Вие виждате, да че Бойко Борисов му поставя вече и задачи да уволни вътрешния министър. Демър Това е много жир. странно, защото Бойко Борисов не е депутат. Да, не е, да, избран е, но се е отказал. Това означава, че той се отказва да представлява хора. Може би тук трябва да има промени в изборния и. Да, такив... според мен да. е логично да има такива промени, че ако си кандидат за народен представител, въпреки че това е противоконституционно, да. да не мога да се откажеш от, от мандата си, ти ставаш заложник е да, на система. Този човек, извинявайте господин Киреков, той е обещавал много неща на голяма група хора, избиратели които му вярват, че влизайки в парламента, може би ще направи нещо и за техния регион или град. Е, той показва, че го прави, само че не като народен представител, а като... Е, тогава, защо му трябва да се кандидатира? Като си в кардинал, на... mm -hmm. т.е. като собственик на парламентарната си група и на собствените си депутати. То това е проблема. Но това е проблем на неговите избиратели, не е проблем на политическата система. Така че той обаче е казал нещо друго. И с ще преговаряме и ще подкрепим всичко разумно. Нещата започват е, е да стават много интересно. Да. Това е тактиката, която ГЕ под изборите на сам, използва, за да не бъде обвинена, че заради партия Герб нали, няма правителство. И заради факта, че те не могат със собствения си мандат да направят мнозинство. Търси се за, за, обикол, за обикаляне на този тип обвинения. Дано пък накрая в българския парламент да има. Малко разбирателство и да се приемат закони, които ще помагат на хората. Има разбирателство и тук трябва да разделим тези неща, за които говориш. Разбирателството от гласуването на подходящите закони. Просто сега това разбирателство, което съществува в парламента, трябва да се претвори буквално в гласуване на закони за хора, които в тази ситуация Не, трудно се да има справедливи наказания за всички, които ги нарушават тези закони. Видяхте в случая с Джиев какво, какво разкри? Значи справедливите наказания зависят от да. съдебната система. Тук парламента няма особена роля. Защото присъдите се издават на базата на съдебно решение. Т.е. на, на съдебен състав, който присъжда, еди каква си присъда, на еди кой си нарушил. Но тук роля има и прокуратурата, за което много пъти се говори, има и следствието, за което също много пъти се говори. И не е въпрос на законодателство, защото и съвършения закон може да бъде а, опоручен така заради е. лошото изпълнение. И знаете ли, до кога? Докато ние решим всеки един от нас, че не комунизма, не демокрацията са ни виновни. За всичко сме си виновни и ние, е негативно, което се случва в държавата. Вече. Ами, в момента, в който спрем да си изхвърляме, на това бях свидетел съвсем наскоро, да. да си изхвърляме чашките от кафе през прозореца на колата, е възможно вече да мислим как и политиците ще променят начина си на мислене. Но това е първо. Първо трябва да спрем да изхвърляме хартиеници и чашки от кафе от прозореца на собственици коли. Ами вие на улицата да го правя. Не, минавате покрай блокове, виждате за какво става въпрос. Не само насякъде, насякъде, но това е а, а, пречупване на, тоест, на, на, на собственото си разбиране за това, какво трябва да виждаме в собствената си държава. Нали, всички сме били или повечето, или голяма част, вече имаме възможност да пътуваме в, а, извън България в рамките на Европейския съюз или на света, особено с тези ефтини полети. Mm -hmm. И всички виждаме а, как, разликата. Защо с прекрачването на границата, независимо от къде, дали е, е, е през летището, да. дали е през някой от е, КПП-тата на сухопътната граница, изведнъж почваме да се чудим, ама защо в България е така? Ами аз казвам защо? защо. Защото си изхвърляме чашката от прозореца на собствената си кола. И пак казвам, а това бях свидетел преди няколко дни. И бях потресен от това нещо. Но нищо не мога да направя. Защото знаем, че реакцията на такъв човек, ако му направиш забележка, може да е много агресивна. Тоест той не си признава собствената грешка. Крайно време е партиите и народните представители да започнат да действат, а не само да си говорят, господин Киряков. Еми действат, приемат се някакви закони, някакви дебати има, срещат се, срещата между две партии е действие, нали? И то голямо успех. И говоренето между да. другото е действие. И говоренето е действие. Добре, утре президента Радев ще се срещне с Възраждане. Това е така поредната му среща. Кога очаквате да връчи първия мандат? Е, да бъдем малко така в на, на времето на Симеон Скорговски го беше казал, когато му дойде времето. Да. Така че очакваме а, максимално протакане на връчването на първия мандат, което а, някак си подсказва, че целта на тези консултации, на тези срещи не е стигането до крайната цел създаване на правителство, а протакане на времето така, че избори да няма, както каза един конституционалист, по коледа, но избори да няма и януари-февруари месец. Много трудно ще се изпълни Поколко тази да задача. Разбирам, според вас са е, и според много анализатори, до края на годината избори не може да има реално погледнато. Януари също е много така неприятен месец за провеждане на. Да? Ще, ще бъдат Партиите разбират и, и го усещат интуитивно, да. с кожата си го усещат, че ако има избори до края на годината, ще бъдат изключително неприятно изненадани. Mm -hmm. И заради тази причина и този страх в себе си, правят всичко възможно да няма такива избори до края на годината. И, пак казвам, не само до края на годината. Да няма избори януари и февруари. Да. Знаем защо. Януари и февруари са най-тежките и най-трудните месеци от гледна точка на а, сметките, които. Всеки един от нас И трябва да плаща. Това е като време, като температури. К... Те са, да. Това е вторат, втория фактор. Uh -huh. И третия фактор е несигурността, която виждаме около нас. И един последен въпрос. Която пак ни плаши много. Очаквате ли скоро да бъдат изчистени избирателните списъци? Изчистването на избирателните списъци зависи от също от много а, важни фактори. Защото изчистването на избирателните списъци а, минава а, през. А... А, така, решаването на проблема с хората, които, българите, които не. живеят в чужбина. Това са близо 2 милиона души, нали? Това говорим от години. Тези хора са с избирателни права в България. Тези хора са български граждани. И ние не можем а, в един момент да им кажем, заради изчистването на избирателните списъци, ние ще ви зачеркнем от тези избирателни списъци. Да. Това е проблема. Че тези хора, включително и а, от, хора, които от поколение поне, са навън, които имат деца родени там, и тези деца са български граждани и са на 18 е. години, те mm -hmm. също имат право на глас. Те не знаят български, но са български граждани, имат български документи за самоличност и, и имат право да гласуват. Така е, господин Киряков, но според вас днешният разговор вдига ли вероятността за правителство между Герпи продължаваме промяната? Не, в това съм абсолютно категоричен поради е, ясните причини, които не веднъж сме казвали. Да. Политиците ясно заявиха. И преди изборите, това е обещание, ето на продължаване, промяната, да. това е обещание, да не участват в управление с партия Герб. Сега тук са направили малък нюанс, да не участват в управление с мандата на партия Герб, да. което е някакъв голям прогрес. Mm -hmm. Но обещанието пред избирателството. По за политики могат да контактуват, да си. Е, те това го правят, да. да. Те го правят. Ами, да се надяваме, че пък всичко ще тръгне. То трябва да, да, нещо да се развали окончателно, за да тръгне. Помет и масло няма да тръгне. Да. Но най-малкото трябва да се направи първата крачка към, по пътя за някакси нещата да тръгнат помети масло. Виждате, и много бързо започна да работи парламента. За да, крони, да. да, и тук пак всичко е а, а, въпрос на тласкане а, към действие от страха на, на партиите, на политиците. Видяхме предишни два парламента какво произведоха за малкото дни, в които съществуваха. Не ни остана време да говорим и за ръководството на Българския парламент следващия път. Много ви благодаря за гостуването, защото навлязохме сериозно във времето. Сега е време за реклама, но преди това да благодаря на политолога Георги Киряков, който беше наш, наш гост.